devam ediyoruz. Özellikle Ali Hayat'ı tesbih almışız. Özellikle sizin. Aşk evet tekrar vermez diyorum. Sabah yolculuğu
Ксения Си. И за Бажерака много специално продължаваме ги тега! Oh,
Mertuayev Razvi. Thank you.
Маса по маса, всичките. Да може да минем по-бързо и да играем. Кадир, с тебе ли започвам или с... С Кадир Баба започваме. Гели, ям да дробе. Сега, аз знам как ти ще снимаш, той са на заем пари. Да може той да види утре други ден кой какво му е дарил. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Оригинален кючек. Тази до сутринта си. 1000 и 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000 евро. Жив и здрав да си, брат ми. Вървиш. 20 евро за викача. Жив и здрав да бъдеш, брат ми. Сега, татар не идва. Искам тук да ми казваш кого да викам. Татар да заповяда с неговата половинка тук. Роднината ще мини първо, да знаете. След роднината ще мини севдинага. Няма чуж нужда да идва тук, няма такива филми. Айди, татар! Ги се воинава събу, баба е мърдаме.
ajungi cât e și baba ta. Oh, 300 euro să se mișcă tot ce pare nici ceva. Dobra, gde ste? Dobre, dobro. Ser kerva za. Rekao sam da ona. Aga, sečara ona. Pa tamo su. 200. Rekao 200. 400. Muzika. Može da forte ci da igre. 600. Можеш да играеш и да фърнеш. 800 000. Ти си решаваш. Музиката продължава. Аз не зоря никого. Кой колкото има. Продължаваме. 1000 до тук. Hila dei 600. Hila dei 700. Hila dei 800. Hila dei 900. Thank you.
50. 100. 150. 200. 250. 300. Tu îi vrapte mi? От недред 300. Ти си отделно. Специално за недред. Един оригинален кючек. Кирпи. Събуди се. Един оригинален кючек. Живи и здрави да бъдете! Кючек за увредени и скисана кючек не е. Искам да смързаваш кръвта, разбираш ли? Същата музика. Всички кърсани с гени, хепси ще кичат.
ще снимаш, няма да отърваш никакъв кадър. Вайси завикача. Оригинална голама. На Аришина му. Синам да доди, ако обича. Не и седи. Триста за Кадир. Аз съм ги броял, няма страшно. 400 за Кадир. Добър, мата продължава. Полегах микрофона, снимал. Орхан, стоп!
И за да ти 100-200 евро. Не, не се вдиш. Окей, okay. Един оригинален кючек специално продължа. Нарочно по-малко, да може всички да минем по-бързо. Един мач, обаче, отстръклил Мемет. О, ти си на мой приятел, си на леда, на него мезаш. 100 евро специално от мой брат, жив и здрав да бъдеш мен. Браво! Един мач да заповядам. Един мач. Продължаваме специално за тази кръвица. И един оригинален кючек специално за Елмас. Елмас, обърни се камерата да те гледа и фърляй парите тук. Пиди се! 100! 150! 200! 250! 300! Музиката продължава! Германия 200 евро. Аз ги виждам 50, 100, 150, 200. За Наил, за Германия специално. Фамилия Йорданови, един оригинален кючек. Може да сядате, който е минал сяда. Айден! Айден и Самет 150! Вилдан! Вилдан, ти имаш шала всяка седмица. Ти сигурно квартирата вече няма да платиш 2 месеца. Сто! 200! Браво! Един оригинален кючек за тази прекрасна дама специално.
такива места да се виждаме, да не се виждаме на други места. Амстердам, Германия ще има сблъсък. Сблъсък ще има. Специално за две могили. Другите много не ги познавам. Русия не ги познавам много. Един оригинален човек специално русенска долама. Айде, Русе! Русе! Продължава специално за Тото. За Тотото специален поздрав ще бъде. 100! 200! 300! 400! 500! 600! 700! 800! 900! 1000! Жив и здрав да си благодаря и един. Той се бори на заедно. Иди да ги дали кучек специално. А ти си объркал парите. От Шурекът и от дядото, от бабата, така слушам. Те ги няма тук, те са в България. Тъй, че няма сърдина. 1, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 50. Музиката продължава. Специално за Русе. До тук казахме. Поне 1000 не може ли? Е, хайде, какво да направим? Сега ти си. Е, ти ако видиш дядо ти, срамна работа, ама... Ами, те не са. Така. 100. 200. 300, 400, 500, музиката продължава.